На 12 освен за мене и за Халил и за ДПС гласувате за вас, нали знаете? Защото след 12 ДПС взима властта! Властта е моите ръце. Това искам да говоря. Другото най-важно е, че на 12 извитаме ГЕРБ. ГЕРБ си отиват! Иска да ГЕРБ си отидат, нали? ГЕРБ ви страхуваха 4 години! Страхуваха ли ви ГЕРБ? Отиват си! Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Искам да се много наясно с това.